Майсторът е странен тип. За реализацията на вашият проект е VIP. Без него няма изпълнение. С него има затруднение. Когато почне да работи, той иска първо пачка с банкноти. Дадеш ли му ги всички? Знай, сгрешил си и сроковете с месеци увеличил си. Не му ли ги дадеш? Все нещо има. Материалът винаги не му достига. И ти се чудиш как така? Не купи ли сам вчера двойно от това? Консумативи като лепил и гипсокартон. Се нижат неусетно. Тон по тон. Но както иде, минават дните. Шпакловката готова е. Избирате боите. И ВИК-то бачка с пълни обороти. Макар и банята да не върви по ноти. Приместенето на тръбите? Не сметнал нещо. Трябва да му доплатите. Офертата също не включил хидроизолация. А трябва да я има. Инак е възможна излагация. Това ще ви увеличи с малко срока. Зато и ще трябва и за овертайм банкнота. Боята е готова. Идва ред на пода. Момчетата редят го бързо. Имат спорт на злоба. Ама от бързане нацапали стените. Сега на бояджиите за няколко корекции ще заплатите. След тези корекции нещо струва ви се странно. Май цветовете разминават се тонално. Ами да! Той майсторът се объркал. По каталога на боята номерът е сбъркал. Но не е той виновен, а колегата. Не му понася нещо жегата. Ще трябва да се минат пак стените. На печелившите? Честито! Майстора оказа се вълшебник. На следващата среща предоставя ви бележник. Там той грижливо е описал. Какво изникнало е непредвидено? От работа човекът се е слисал. Електричарите забравили да се премести важен кабел. Но той нали си е същински ангел? Гипсокартона на стената е развалил. Навсякъде къде е трябвало пробил. После наново всичко е започнал с кеф. Ще трябва да снесете още някой лев. Натам дали е нужно да разказвам? Стихотворението слепило и боя да доумазвам. То ясно е, че има още перипетии. Преди за новия апартамент да вдигате банкети. След време чудо, всичко е готово. С майсторите се разделяте. Това е нещо ново. Ала накрая време е за равносметка. Колкото и да смятате, не ще излезе вашата сметка. Нито е точно както сте си го представяли. Нито такъв бюджет сте си поставяли. Той май отдавна се удвоил, или с по-точни изчисления утроил. А нервите и времето не ги броим. Тях невъзможно е да изчислим. Зато и в следващия параграф прилагам данните на студио Страф. Да знаете, при следващия ви проект не дейте сам. По-евтино и лесно е с архитект.